Вие сте с новините на TV+. Добро утро. Започваме с актуална тема, която следим в развитие. По-рано тази седмица проектът за нов наказателен кодекс беше подложен на първото си обществено обсъждане с представители на неправителствения сектор. Знаете, че към изготвения от Министерството на правосъдието нов наказателен кодекс има много критики. Както за противоречиви мерки, които са залегнали в него, така и за важни положения, които изобщо не са застъпени. Това важи и с най-голяма сила, когато говорим за най-уязвимите членове на обществото ни, децата. По време на въпросното обществено обсъждане бяха предложени някои нови идеи, които лесно биха могли да бъдат възприети като революционни. За част от тях сега ще поговорим с господин Пламен Борисов, член на управителния съвет на Асоциацията за детско развитие, член 24. Добро утро! Добро утро! Да започнем с едно много важно уточнение. Защо това е името на асоциацията ви, член 24? Член 24 от Хартата на основните права на Европейския съюз, което третира правата на детето. Вие предлагате нови поправки на закона, който е в момента. Какво наложи това? Откъде дойдоха вашите идеи и как оценявате закона? По-скоро от поправки или по-скоро от допълнения има нужда? Има нужда от цялостно преосмисляне, защото това, което имаме ние като забележки, е наистина едно голямо недомислие. Ако веднага да се впуснем в проблема, предполагам, че ви е направило впечатление и наказанието за майка, която продава детето си. Би го сравнил с... Кажете какво е наказанието. Наказанието няма значение, каквото и да е. Например, това, което е предвидено, затвор лишаване от свобода от 1 до 4 години или глоба. Не е казано колко. Това няма значение. Важното е, че изобщо е предвидено наказание за бъдеща майка или вече родила жена, която по-скоро е жертва. Много ми прилича на наказанието подкуп. Беше професор Стойнов на това обсъждане. Между другото, не беше никакво обсъждане, което се проведе, който самият той на лекцията ни е казал, това е някога е най-непреследваното престъпление, защото се преследват всички. И този, който подкупва, и подкупвания, и държавата, която трябва да го преследва. Същото се получава и тук. Ако държавата иска да накаже бременната жена, която е в много сложно хормонално, емоционално и всякакво друго състояние, тя е много лесна за манипулиране. Освен това, след време, когато се осъзнае каквито случаи имаме и иска да поправи постъпката си, тя вече не може да я поправи, защото се страхува да не бъде преследвана от закона. Ето това искаме да предотвратим. Каква е алтернативата в тази част от закона според вас? Какво е вашето предложение? Трябва да се преследват престъпниците, тези, които правят организирани престъпни групи. Майките са преследвани още от родилния дом, още от като заченат. Пазара, ужасно е да го кажем, но пазара на деца търси най-вече бели деца и е страшно да ви кажа това, което се случва. Защото мафията, която се занимава с трафик на деца, тя е способна да си направи всичко. Аз на така нареченото обсъждане споделих с председателя на правната комисия кой направи това изменение в така наречения нов семейен кодекс, член 66, с което се отмени възможността да се оспори припознаването от човека, който твърди, че е баща на едно дете. Това, което се случва в момента е една жена, която е убедена да продаде детето си по всякакви сложни причини и състояния, в което се намира. След това идва един мъж и той припознава детето. Това става много лесно. След което неговата съпруга пък го осиновява. Така всичко е толкова законно, че не може да бъде преследвано дори от нито от стария наказателен кодекс, защото и новия и стария говорят за незаконно осиновяване, но то такова няма. Реално. Всичко е законно. И когато е отнета възможността на бащата или този биологичния баща, който твърди, че е баща, да води въобще иск да бъде признат за такъв, какво става? Кажете ми, в чия услуга е това? А не съществува ли риск, легитимирайки подобно действие, всъщност да се поощри този акт? И с много по-голяма лекота и без страх от наказание да се продават деца? Нищо подобно.
поне случаите, които имаме при нас, са на майки, които след това много съжаляват за това, което са направили. Те искат да съдействат. Първо има предвидени срокове, които вече са изтекли. Те дори и граждански искове не могат да водят. До 1 година от така направеното припознаване те могат да водят иск. 1 година е времето, в което майката, която е направила този акт, се осъзнава. Бащата никакъв го няма, защото той няма и права да води каквито и да е искове. И какво се получава? На практика закона стабилизира този трафик, този безсрамен трафик с деца. Вие казахте, че най-много се търсят бели деца и че майките биват манипулирани и склонявани към това да продадат. Да, понякога по доста ужасен начин. Те биват убеждавани, че видите ли, детето им ще живее щастливо, ще отиде в много богато заможно семейство, че това е най-добре за него и за самата майка. Тя ще може да си стъпи на краката, ще може да се развива, едва ли не. И колко му е, когато човек се намира в толкова тежко и критично емоционално състояние, да бъде убеден в това. Особено като бъде поставен непрекъснато под една такава преса, гледа такива умни хора, образовани, убеждават какво да си помисли. Това ли е начинът, по който мафията действа? Най-честите случаи? Мафията действа винаги интелигентно. Ние не можем никога да я спрем до край. Но закона е длъжник на децата и винаги трябва да се грижи първо за техните интереси. Ако се погрижим за децата, ние ще сме се погрижили и за майките, и за бащите, и за семействата им. Не бива да има такива законодателни улеснения за мафията. Всяко едно нещо, което улеснява търговията и трафика с деца, трябва да бъде премахвано и наказано. Затова нашето предложение е да бъде наказвана мафията. А тя може да бъде наказана, ако майката не бъде наказана и тя сътрудничи. Много просто тя се осъзнава след време какво е направила и отива и издава на властта без никакъв страх това, което се е случило. То, ако има такава опасност, няма да има мафия. Знаете, че целият свят проследи съдбата на русият Ангел Мария. Какво е мнението ви за този казус? И това всъщност много често ли се случва? Има ли много други деца в това положение? За съжаление, не можете да си представите, аз самия съм ужасен каква масова практика е това. И пак ви казвам, ще го повтарям и потретвам, закона е длъжник на децата. Случая с Русия Ангел, той придоби известност съвсем случайно. Просто защото детенцето имало късмета да е албинос и да привлече по този начин вниманието на медиите, че нещо нередно се случва, че няма как да е така, както изглеждат фактите. Иначе това е един, за съжаление, абсолютно банален случай. И ние трябва да си го признаем това нещо. Трябва да се борим. Но борбата с него е като се борим за децата. Какво прави държавата? Ето, изведнъж това семейство си го иска детето. Добре, защо детето въобще е отишло там? Попитахте ли в настоящия момент какво е положението? Аз другите му братя и сестри, в какви условия живеят? Защо е така? Има ли данни? Може ли да бъде направена всъщност статистика? Доколко разпространени са тези престъпления? Колко деца стават жертви на трафик? Колко майки са склонявани да участват в това? Много добър въпрос. Трябваше да го зададете на министъра на правосъдието и вице-премиер. Това е институцията, която трябва да брои тези престъпления и тя трябва да ни каже колко са и колко са страшни. При нас идват отделни случаи. Ние с усилията, които можем да положим, полагаме да им помогнем, но резултатите са просто отчаиващи. Нищо, абсолютно нищо не можем да направим и за тези хора, и за тези деца. Срамно е, че в момента дори държавната политика е такава, че се отделят повече средства, например, за създаване на приемни семейства. Много често деца пак ви казвам, бели деца, каквото и да значи това. Те ли са повече? Значи деца, които не са ромчета, защото... Мога да ви покажа случаи на бедни, много бедни семейства. Много бедни, бели майки и бащи. Се случва така, че биват отнети от социалните служби. Видимо има причина да е така. Има къщата, няма ток, няма вода. И едногодишно дете. Как може в такива условия да се отглежда дете? Как са били отглеждани нашите баби и дядовци? Много по-евтино е на
държавата да подпомогне това семейство, което обича детето си. Не става въпрос за някакви лоши хора, които не си обичат детето и не го отглеждат. Че кой днеска не е закъсал с плащането на сметките за ток, за вода и за какво ли не. По тази причина детето се отнема от родителите и се дава на приемно семейство. И му се дава един ужасяващ режим на свиждане. Забележете, свиждане един път в месечно по 2 часа. На какво прилича това? След това тези деца просто биват тласкани към осиновяване. Пак една държавна политика, която ние не приемаме и ще се борим против това. Преди да минем към темата за осиновяването, само да ви попитам, всъщност има ли разрешени случаи във връзка с трафика на деца, лица подведени под отговорност? Не, на мен не са ми известни такива случаи. Много бих се радвал да започне прокуратурата да ги преследва. Обикновено институциите си казват така: ами, къде ще го... Вижте, там ли искате да го върнете детето? Вижте къде ще живее. А така има по-голям шанс да израсне, нали, да живее на топло, на светло, да ходи на хубаво училище. Формално това е така, изглежда така. Но травмата, която нанасяме на това дете да няма истинските си родители, да не знае произхода си. Между другото, едно от предложенията ни е да отпадне тайната на осиновяването. Тайната на осиновяването е един анахронизъм от времената, когато наистина е вредяла по някакъв начин на децата. Но в днешно време по-скоро на кого вреди и на кого помага да има тази тайна. Вместо държавата да отдели усилия и средства да се преодолее тази травма и децата и родителите да живеят с този факт, че са осиновени, в който няма нищо нито срамно, нито притеснително, сме въвели с наказателна отговорност за разгласяване на тайната на осиновяването. Аз имам връстници, чиято тайна на осиновяването бе разгласена по много такъв ужасяващ за тях и травмиращ начин. Рано или късно тази тайна се научава. Детето има право да знае своя произход и това е един от факторите за нормалното му развитие. Благодаря ви много за този разговор. Пожелавам ви успех. Гост в студиото на новините на TV+ беше господин Пламен Борисов, член на управителния съвет на Асоциацията за детско развитие, член 24.